бяхме с заместник мета Генев от другия край на моста, когато му се обадиха да кажат, явно са му казали, че е скъсан от удара и той само се обърна към мен и каза, Златке, бягай да евакуираш хората, защото тук имаше много, около 70-80 човека, да гледат колко е пълно коритото на реката и всичкото е продължило около 20 минути, обаче не са стори часове вече, когато горе там се спасихме сградата. А ти между предупреждението и вълната колко време имаше? Ами, значи аз бягах по моста с всичка сила и тук докато да дойда, вече беше това колко е, около 60-70 см за стъпалата на магазина. Да, до пода на магазина също беше дата. А на кой мост имаше кола? На той е ли, която загинаха двама души? Не. Това е на точно малко под езовира, това е пътя за Иваново. Натам, на по-нагоре? Да. А къде бяха къщите, които са, където загинаха хора и които се разрушиха? Ами, едната къща е тази бялата, която се вижда. Ето, след кооперацията, тази бялата къща. Там той е възрастният човек, 91 годишен. Той загина там. Другите са от другата страна на моста. Защото реката по-нагоре има завой и всъщност вълната, нали, изправя завой и удря оният квартал повече. Тези къщи сега са нови. Тази бялата е нова със времето. Да. Тази до мен. Е, тази е бяла. Тази не е, тази е от... Тази от преди ли е? От община Бургаса от ремонтирана. Част е от преди. И всички къщи, които в момента ги вижда, че са знамена, те са новите къщи. Които бяха съборени. След земетресението, нали, обещаха много помощ. Изпълниха ли са каквото бяха? Сега със наводнението. Да, доста помощ имаше. Много. Много помощ, много помогнаха и хора от цяла България и правителството доста помогна. А с тези пари, които бяха дарени тогава от правителството, кои къщи се направиха? Ами тези всички чиновите. Бялата, тази с червения покрив, нали? Да, тя също. Са бяло всичките бъде. Тази. Аз гледах снимки на една къща, тя беше първата ремонтирана с дарение на някакъв човек. Нещото жълто бунгало голямо беше. Да. Това е, да. Там също беше съборена къщата на тия хора. И един човек от Стара Загора им построи къща. А това къде е? Това е тук на... Е, след тая голямата тупляна. А община Бургас по какъв начин? Те просто искаха да помогнат, не е нещо. Да. Дойдоха, предложиха дарение, ремонтираха. Ами те са свързали с областния управител, госпожа Лозунова, и направиха ремонт на тая къща. Там заведението, където се срещнахме, то пък беше отремонтирано от ГЕРБ Лузе. Къщата и магазина. Община Пловдив пък отремонтира къщата на Ваня Килова, жената с трансплантираното сърце. И тя беше посредила тази къща, така? Да. Е, тази тухлина, точно на среща, която е тук срещу нас, тухлината къщичка, която се вижда. Това е тяхната къща, но ти е само вътрешния ремонт, всъщност. Т.е. къде се стърчат, за да мега това са новите къщи. Ами, лека-лека почва да се възобновява селото. На пролет имаме обещанието, че ще продължат със строителството. А дерето преди наводнението толкова ли беше широко? Или да, реката го... Да. Толкова си беше широко и тук преди няколко години, добре, че от общината изчистиха коритото тук, което е в чертите на селото,
иначе ако беше както преди обрасло, със сигурност водата щеше да е... Да, но още по-голяма площ да се разпръсне. А баба Тяна, тя къде живее? Тя голяма звезда стана. Коя баба Тяна? Ами имаше една снимка на една баба Тяна, която обиколи всичко. Много, много такава... Ама тя не е от пострадалите. Не е от пострадалите, да. но беше... Тая снимка стана много известна. Има ли хора, които все още не са им направени къщите? Живеят при роднини, приятели? Ами, значи другите хора, които само не беше, бяха къщите за ремонт, те си извършиха ремонт. Повечето са... Мисъл такъв, че те, които постоянно се живеят тук, вече са си в къщите. Отремонтирани. С пари от Междуведомствената комисия, с тяхни средства, доколкото могат, са си поуправили хората. А пералните къде ги... Тук в сградата на кооперацията, ама тя до сега днеска е събота и е заключено, няма как да видим. Ето тези стълбички, които са не бялата врата, ами следващите стълби вътре там са в помещението и те тук са ги стопанисваха. Ви тогава оставихте прах за пранина, който се използваше тук с тия перални. Доста хора тук си изпраха нещата. Ние много се радваме, че успяхме да помогнем тогава. Голяма помощ. Още първата вечер, това, което донесах, че хранителни продукти, да, много... Така, много хубаво беше за нас и ние никога няма да забравим това, което направихте вашата организация за нас и пералнята, нали, защото после пък имаше доста храни, които получиха като дарение, се получиха като дарение в Бисер. И хората доста време взимаха помощ и храна. Първата седмица също взимаха и всички хора от селото, понеже тук моста, нали, не беше така, докато му направят оглед, дали ще могат да минават, пък ви знаете какви дупки имаше по него, нали, докато се поуправят, за да могат да минават камиони, да зареждат останалите магазини и хората нямаше откъде да се купят нищо. Тъй, каквото имаше по тях, се изчерпа. И от кризисния щаб наричаха да се дава на цялото население първата седмица от хранителните продукти. А колко души загинаха тогава по време на наводнението? Ами в Бисер има 6 жертви. Иначе специално от Сизира Иваново има още 2 човека там. Където ме питахте на този мост ли, ли са отнесена им е колата. Значи там по-нагоре на пътя са Иваново. Малко под язовира е този път. Мъж и жена и още 2 пак мъж и жена. Само че те са на Арда. Мисля, че при село Бориславци бяха. Те от същия този язовир ли е? Вълна или ни. От друга? Ни. Те тогава бяха наводненията няколко дни. А язовира сега в какво състояние? Долу оправен ли е? Пълнен ли е пак? Не, няма язовир. Няма никакъв язовир. Стената е махната. Нещо с разследванията, кой носи отговорност, до никъде не се. Да, до това, което се обещаваше тогава като помощ, доволна ли си как се изпълниха обещанията? Ами аз смятам, че няма как да не са доволни, но неща се получиха като помощ. Каквото казаха, направиха? Да. Което е хубаво. Ами хубаво е, да, и предполагам, че много повече неща щяха да бъдат, но както знаете, станаха и другаде бедствия из страната. Така че не може да е Бисер
се на първо място, но с ръка на сърцето си всеки един може да каже, че тук доста неща се направиха за селото. Така че... А какво предстои още да се прави? Моста да се ремонтира? Моста да се ремонтира, канализация ще се прави. Сега надяваме се да говорим с когато дойдат, нали? Да, защото не стигат парите за цялото село да е канализацията и ще бъде някъде тук до площада. Тази част и от тази част тук до площада. Но ще гледаме да направим всичко възможно да има и на останалата част на селото там, която в момента ми е предвидена. А защо не стигат за цялото толкова проекти? По проекта, да. И проекта само за част от селото или за определен момент? Парите са по програмата за развитие на селските райони и те са близо 6 милиона евро, което няма да стигне на цялото село, защото се прави пречиствателна станция, като към малко по-надолу, по течението на реката. И със сигурност, като се направи сметката от специалистите на самия проект, не стигат парите. А ние с нещо може ли да помогнем от оффроуда? Не знам. В смисъл... То всъщност остава вече, нали, да могат да се построят и другите къщи, нали? Трябва пари за другите къщи. Те, кои са останали да се построяват? Има около 20 къщи заправени. 21. 21 къщи заправени? Те къде са? Може ли да ги снимаме? Примерно и тук едната е то празния терен, който е. Това въобще няма и остатък от нея. Да. Това всъщност... Беше аз това го снимах, защото се поставя на снимките. Беше аз сигурно го съм го снимал. Да. Всъщност по-голямото това, което е, нали, да има... Да, тук беше най-голямо тухна на купчина, която е... Да, това беше всъщност най-драматичният кадър. Нищо не беше останало. Тук беше и умрял коня, имаща като и... Не, коня беше от другата страна. От другата страна ли беше? Коня беше от другата страна. А, да, след моста, да. Те ни казаха мината по моста. Искаш да отидем да бъдам до нея къща да я снимаме и нея? Ще му го дам на него, само ще му кажи във вторник. Само ще помогна да станеш тук, така като фон. Тук беше къщата, най-пострадалата къща на възрастния човек, който загина, нали? Не, е тази бялата е неговата. Бялата е неговата. Да, бялата е неговата. А тук никой не живееше? Тук имаше, да, къща. Не живееха тук хората, но нали, къщата беше горе, поддържана. Не е да е съвсем безстопанствена, но не беше обитаема. Да.
А тези къщи, които още не са построени, за тях има ли пари от Междуведомствената комисия? Ще се възстановяват? Значи за всички къщи, които бяха съборени и за всички, които бяха за ремонт, въобще за всички пострадали къщи има отпуснато от Междуведомствената комисия. И вече зависи от хората кога ще си ги построят. Ами не зависи от хората, нали? Обещанието беше всички съборени къщи да се построят и до момента с тези дарения, които ГЕРБ отпусна, там БЧК-лите се събраха, всъщност, които бяха събрани в БЧК, нали? Оттам се управляваха средствата за построяването на къщите, които бяха съборени. С тези пари има направени 30 къщи и две започнати на груб строеж с покрив, нали? Нямат вече до грамата им остава и да се замажат отвънка отвътре, да се направят както в този вид, в който вижда, че готовичи, които са. Една къща има от такава, която беше съборена, има построена, тя е с частни дарения, има средства около 35 000 събрани от нотариусите, но тия хора се избраха, нали, да ги дадат за тая къща. И още една винарна, която и тя помогна за построяването на тая къща. И тази, за тази старозагорския дарител, който ме питах, че стават 32 и двече, които са в груб строеж в момента, 34 къщи. И остават още 21. Ами общо 56 бяха къщите. Казвам 21, защото един човек има две къщи и той се отказва, т.е. това е тази къща тук, бялата, която се виждаше. Точно е тая Бургас, община Бургас, до нея, която беше бялата. Ние сега ние виждаме в момента от този тръвопост тук. За него остава, но този човек има къща, която е към за тия къщички, която също е съборена и се отказва от едната за сметка на тая малко по-големи квадрати да си избере. Да. И щом така е решил и, да, човека. Ами да, той няма да живее в две къщи. Така че... А иначе какви са хората, които правят ремонта? Някакви доброволци ли са, местните хора ли, или идват фирми? Самите си хора. Те им дават материалите? Не. Самите хора се закупуват материали. А след това им възстановяват парите? Каквото? Ами от Междуведомствената комисия имаха отпуснати пари, нали, наистина са малко за тия поражения, но на толкова им беше оценено от лицензиран оценител. И толкова получка. Пак е радостно и аз им казвам, че по принцип трябваше да получат 70-80% от Междуведомствената комисия от оценката на лицензирания оценител. И по принцип толкова отпуща, нали, Междуведомствената и отпуща само ако има единствено жилище. Тук направиха компромис да отпуснат цялата сума, която е посочил и оценил лицензирания оценител и на всички къщи, без значение дали има единствено жилище или не. Нали, това трябва да бъдат благодарни. Сумите не са големи, сумите са около 2000 лева и нещо. Рядко така има по-голяма сума, но пак е някаква... Толкова стига ли да се ремонтира къща? Не стига. Не стига, ама пак е нещо, нали? Ми имаше къщи, които, нали, казвам, община Бургас, община Пловдив, ГЕРБ Русе, 5-6 къщи направиха пари, група депутати от ГЕРБ, събрали пари. Да. Е, това е едната къща от депутатските, които направиха ремонт. А тези пари, които бяха събрани от БЧК, те отиват като додаване за ремонта, отива, нали? Не, всичко отиде за новите къщи. За построяването на новите къщи. Ами ще го... Значи ще започнат някъде 2-3 часа, като ще чертат да го правят турбана, за да е готов до 10 часа сутринта. Ще бъде осветен нашия отец, казва, дядо, местник.
защото твоята снимка стана толкова известна. Най. Да, нали си я видяла тая снимка? Навсякъде я публикуваха по всички вестници. На телевизията не съм се видяла. Мъчах да търся да видя. Сега там на едно място съм казана да видя срама. Е, как? Вече старо, къде съм това да видя? Абе, такава снимка като твоята, тя стана такава направо. Такава баба никъде не. Да. Кръста, но съм квартални. Защо си квартални? Оти... Пази си целият квартал? Я. Yeah. Така бе. Сега? Я ни разкажи за наводнението, като беше. Ти къде беше тогава? Тук ли беше? И като наш, дойде, като дойде вълната? Вълната като дойде, пискат, грязкат. Страшно ли беше? Страшно ли? Не ставам дори на къл. И това по-страшно не е, да гледаш хора са дарят и къщи падат и всичко товари и не били какво е. Да. И това по-страшно не е. После гледам, са ремонтирали къщите? Ремонтираха ли ги? Да направиха нови? Направяха бая къщички, но той си много народ, много къщите. Да. Такава е. Младите дигнати по градищата, старта тук никой не вика какво си. Е така умина. Полово да си умрял, да та няма. Това писува се. Безпреказваме както си. Танта-манта няма. Вие на задни мисли няма. Нито ме е срам, нито ме е срам. Нито съм отрепала някога, нито имам намерение да трепа. Ама кото е, ни е живо. А кой е такъв да са чудищи? За един ляб са плеснали, Благоевградските села, дойдам тук ляб да търси. И за кога дадеха тази земя на тия чужди хора? Нашите хора, кой да работят след някакъв година? Всичкото изпродаваха. А, той бил, ма. Валтио, а той не се разбра кой е виновен за този язовир, ама тук хората... Кой да не се разбра? Хармалитския кмет. Та не отидах я да пускам риби там и сомово да търся. От това повече какво? Кого крият? Па и какво са кри? Никога е грях. Но село хора разтури. Манта-манта няма. От правят да правят. И да се правят аси. Хората не идат слама, гледат. И акъл имат огладите. На мен ако не стига акъл, на другия стига. Много, много си честна, много хубаво ги казваш как са си нещата. Я в мене хънта-манта няма. Който е ръкъл, че съм го излагала, грях жива на душата. Нето лъжа, нето крия, нето ме е срах, нето ме е срам. Да. Е такава съм. Ама, пет го разбрам да го крия, не го крия. А от помощта, която донесах след наводнението, имаше ли файда? Ама, как да няма. Те хора са влякаха. Нямаха с кого да спът, няма с кого да се сменят дрехите, как да няма. Има. Голяма файда направяха ми. Това е. Той си... Ма какво да ти е, бе? Ти 70 години да събираш къща и да изтърчиш за 2 часа и да се огляваш за една пълница и за една лъжица, това кога. Как може бързо да стане и лесно да стане? Не може. Ти приперват, ма не може. Това не е сън да се разнеси. Да легнеш да спиш, но спиш се и станеш хукнеш. Не може, няма така. Зоря си е зори. Харно, че се случахме тук. Не може да ме вани. Да. Какво е? Разбежи ни за деня на наводнението. Ти къде беше като дойде в вълната? Не се притеснявай. Деня на наводнението тук бяхме. Още от 4 часа разбрахме, че се е наводнило заведението. В друга среща от 6-та група, понеделник, гост уледи памперс. 4 часа след обеда. Не, под почва. Сутранта и се обадихме на Златка. Най-напред на ние се обадихме. И дойдахме тук, видяхме всичко. Смятаме, че няма да се наводни толкова много. Изнесохме, от можахме, прибрахме, Сладка помогна.
И заключахме и отидахме, ходихме покрай ръката, тя се обаждаше някъде телефона. И водата дойде и така. Като дойде водата, ти къде беше тук ли? Не, водата като дойде, аз бях от другия край на селото. Тогава вече имаше предупреждение, че, че е паднала стената. И тогава се разбягаха хората и успях да отида в другия край на селото. И после, като го видях, какво се виждаше тук? Виждаше ли се изобщо? Заведение? Нищо не се виждаше, виждаше се само, че идва много вода. Вода, вода, почнаха да падат къщи, да пищат хора. Беше страшно. И даже на мен едно момче им каза, отивай да спасяваш сина ти и снахата, че се давят. Колата им беше угаснала точно на пресечката. И едвам са, спирата са излезнали от колата. В едно време само видях как сина ме дърпа с нахами, се спасиха. И... Колата отнесе ли я? Колата я отнесе, да. Ужас. Колата нищо не става. Заведението беше пълно догоре с вода, само два проста вода нямаше на горе и тръгване, че всичко догоре беше пълно. Къщите изпадаха и така. И остана, не без нищо. За колко време се оттече водата? Още същия ден? При нас водата стоя 3 дена. 2-3 дена. Там ние сме в най-низко, в другия край на селото сме. Водата там беше 2 дена. Там, защото и тигър е стадиона, те са последната къща до стадиона и нали, на стадиона се едно опиколката му, нали, като джига и джигата покрай ръката и там вече нямаше на къде да се оттече. После има един по-стръмен бряг и няма на къде да се оттече. И на втория ден с машина можахме да развалиме част от дигата, да може да се оттече водата. И може би щеше да я спаси на тяхната къща, ако беше сам преминала водата, нали? Можеше да не се наложи да падне. Тя падна цялата къща? Да, построена ли е на ново? Да, построиха една нова къща. Имаме направена. Не сме влезнали още в нея. А сега къде живеете в това време? Тук. А тия помощи, които тогава бяха обещани, изпълниха ли си обещанията? Каквото от властта, от БЧК бяха обещавали да помогнат. Изпълниха ли си обещанията? Да, построиха къщи. Раздавна за къщи. Нашите перални свършиха ли работа? Да, най-напред там се перехме. Свършиха много хубава работа. Това нямаше къде да перем другаде. Чакахме даже на опашка. Ние тогава... Много сме благодарни. Тогава първата ни реакция беше да събираме дрехи, обаче дрехите в един момент станаха много. Много дрехи, да. Имаше обувки. И после се обадихме на Златка и питахме от какво има нужда, да. И тя каза бутуши и перални. Да. Така че нейна е заслугата най-вече да направляваш от какво има нужда. Да. Сега, страх ли е някога да не се, да не стане подобно нещо? Ами, я да знам, на два пъти така като дойде по-голям дъжд, и се имам чувство, че идва водата. Че му под очите още всичко. Не се забравя. Не се забравя и не мога да забравям този багер, който забаряше къщата. Цяли вечер го сънувам и в колата. Вижко, аз не смятам, че някой от пострадалите ще го забрави това преживяване скоро време. И още повече пък и нали, и хората, които напълно загубиха предишни часи къщи, защото това с години се огради от този дом и изведнъж за кратко време го няма. Няма нищо от него. Новия дом, колкото да е хубав, е чуш.
за момента и ще трябва години, за да го приемеш като свой. Аз лично моята къща не е пострадала, но нали всичко това, което го преживявам като кмет и, в самото наводнение, нали, и след това като него, трудно е да се преживее, пък камо ли тия хора, които се загубват дома. Така че това години наред ще се помни, ще го помнят деца, вика и малките деца, които в момента са малки, като стават възрастни хора, още ще го помнят. Нищо не остана. И от хлебни, и от... Само един-единствен гараж се запазва. Но гараж, че това е. Това си наистина, като е било най-страшно според мен. Да. Там е било... Да, най-съм благодарна, че ти останаха живи. Защото... Тък му са слезнали, са закучал централното на вратата, гледа на колата пръчна. Водата почна да го носи. И да е закарал точно срещу къщата. Пред нас и го е спрял на един стол. Колата сега е на един стол? Не, не, беше така изправена. Водата там го е закарал да е спрял на един стол. Значи горе-долу тук от тая централната улица, като се сви към тях пресечката, горе-долу там слизат от колата с нея снаха и до края на улицата, до тяхната къща, водата носи колата и така беше подпряна на стълба. Тая шина, че да просто имаше вода. В смисъл това за секунди дойде. Само за минути. Така за бягайте. Ето това хората са изтегли с кметиста да подмахнем хората да бягат, че водата е. И стигнахме там до ъгъла, гиваме през къщите, водата идва от татък. И от тук е започна да идва и няма къде влезнаме в кооперацията там горе. И започна да пътуват вече цистерни, кърдоци, дървета. И всичко с кризия да падат къщи. Гледаш само, да няма нищо. Какво да правиш? И да се скриви, само отгоре се виждаше, около 4 пъти се виждаше покрива. Какво взе да паднем това? Склада го взима назад. Помните всичко. Отнес. Врати там, вода, паметници, всичко за мен. Да е имало паметници? Ето е паметника там. Паметника от земята го извади и го взима. Беше едко докара, но ония ден го сглобяваме. На 5 парчета го направи. Натроши го и го сглобяваме парче в парче. Благодаря на това балкан, той дойдава с техника. Дигаха и лепяхме ги едно по едно, го възстановихме и него. Всичко го взимаваме. Дървето, мървето тук през прозорците, прозорците, върлите, нямаше нищо. Тато горе нищо нямаше, беше отнесено. И дървето върви, такива върви, имаше такъв каран имате. Тук всичко беше легнало? Всичко беше, всичко беше, нямаше нищо тук. Тук това нищо го нямаше, всичко възстановяхме после след много дълго. Тук в 11 часа, 11 и половина, заваля сняг. Заледи го. И вече сигурно около месец го държа заледено всичко. Не можеш да държа. Защо съм мръдни. Вторни страната влезна да варя коня в къщи. Беше останал жив. Качен на едни гради. Влезна да го варя с един къщеризон. Спасил го, къщеризона са напълни заледи. Са не мога, как трябва да излизам, не мога всичко по мене. Значи следващия ден, това е... Понеделник беше на ден, вторник страната в 8 и половина някъде влезнаме. Беше по-долу, колко е било водата още в къща. И сега вечер, когато е на земята. Не. Това не може да са влезни. Трябва време. То беше толкова шокиращо, толкова немислимо. Някакси филм на ужасите. И че си главен герой в този филм. Това е филм от ужасите наистина, но, просто си главен герой в този филм. Това от предишни много, много добри на. После като бяха, и пожарите на Витоша, той тогава беше много. От София изглеждаше много, много страшно. Над цяла София беше захлопила един жив горещ помеш. И това бе, излезе толкова много хора да гасат, после вилата се запали. А там беше огромно, километри горе. Да, сега, когато по-далече от нас това нещо, ние не сме го знаели, че изглежда страшно. Който е бил просто.
Но тук беше, тука беше най-страшно. Ще не сравним му е там. Не, много страшно беше. Не, беше. Беше, тук беше. Беше, тук беше. Така беше, толкова да. Ние имаме даже много... Тя е изключително зловеща снимката, но когато дойде приливната вълна, защото тя се удря в моста, и се разделя на две. Едната част отива към това край на селото, другата идва директно срещу нас. Ето, къде е къщата, това е къщата на брат ми. И ние постъчение на да, новата къща. Новата, да. Да, само че това навътре беше нали, къщата, на която се живееха, която вече няма. Тя падна. И в момента на така на разнобоя на вълната, моя съпруг снимаше. Никъде не сме ги качили тия кадри. Между другото, можехме да ги качим, къде ли не можехме да ги дадем и на журналисти. Ужасно. Просто е ужасно. И как е тук вече, когато вълната се раздели, как дойде, как отнесе оградата, отнесе пътната вратичка и той даже е снимал. А пътната вратичка е дървена и тя е на трески. Тя направо беше на много части и беше в краката ни горе на втория етаж. Или повече, като дойдахме и с мъжа и с нея, обаче тя вече е разтреперена, нали? И той хладилник, деца вика ни двамата и тя подпираше отстрани, го качихме и там по тези стълби горе да е, нали, в по-високата част на заведението. Още няма водата до там да си. Ма нищо, ти мокри, нали, той вънка мокри. Ни мокри, той се плъзва този хладилник. Ма с 300 зора сме го качили горе двамата с мъже. Турбина, че го колко и той колко за да дойде в 8 часа вълната и да умете. И да дойдахме нищо бомба, все едно бомба, хладилниците на земята. Все едно е бил военно положение. И после така като напусна адреналина и почва. Ниче са еде. Непрекъснато това ти е пред очите, не можеш да спиш. Въобще си една тотална депресия и трябва да потърсиш помощ. Не може. Ние даже за малката потърсихме много бързо. Още на третия ден при Билянка заведахме. Но при някои хора е различно. Значи те тогава казаха, скоро няма да усетите, нали, такава симптоматика, депресивна. Отключва се различно, нали, индивидуално, при дни на третия, шестия месец, при някои година. На втория етаж, вълната стигна до него и се чихте към покрива, така ли? Да, къщата взе да се пука. Къщата взе да се пука и не трябваше да напуснем къщата, защото освен, че те грози, нали, страха да се удавиш, но вече в един момент ти разбираш, че няма да се удавиш, защото спря нивото да се качва и нали, до там. Но къщата взе да се пука, защото е от кирпич. И моя съпруг каза, ние до 2-3 минути трябва да напуснем тази къща, защото ще останем по долините. А пък отвънка 2 метра и половина вода, не можеш да излезеш, изключено, няма къде да отидеш. И на този покрив там, дето бутахме моята майка, дето казвам, че това е абсурд сега не да я качиш там. И как се е качила? Но се е качила. Живота. Адреналината принуждава да правиш невероятни неща. Да, така. Аз, нали, тичаш бързо, този мост, нали, не е някакъв дълъг. И като тичаш бързо, да. Значи аз тичах, виках с всичка сила и тук имаше сигурно 70-80 човека да гледат, нали, колко е пълна водата, реката. Викам... Хора, които гледат и нищо не предприемат, да. Мене това мог да си. И сваля да се обадя на моята баба и дядо да се качат на втория етаж на къщата им. Първо се обадих на бившия кмет, защото преди това бях ей тук в тяхната махла. И те бяха и тук на дигата, точно до врънгове там, до... Те в ранни зори, и Йоско, и Янчо, да, бе, да, там. Да, ама, нали, аз съм, защото знаех, че бяха там, да се махнат, защото мисля, че още стоят на дигата, нали, викам, бягайте там, после натрупани хора, бягайте, идва голяма вода. Шо е преминавал да отива към, от Хармали за Орешет, за Върнгове, къде отивал, и като стигнал там вече, къде са къса извера лето за реката, видял, че е много пълно и звъннал на Гено, Гено Маркът се базикаш, той е рекал, няма наистина
Иначе може би той е точно бил като Гено, като ми каза. Той би е видял водата, че зимата рече кърти камъни там, пътя всичко. Аз знам, че... Не знам. И Гено това е очевидно. Някой се обадил от Иван. Росен се обадил. Кой? Росен идва на работа тук при Митко, нали? На... Росен, да, Мина се не да. Не знам. Ама не знам, Росен... не съм сигурна, затова казвам. То, Росен се обадил на Митко. Да, на Митко се обадил и казал тук да изкъса не зазира. Значи аз като тръгнах с корсата от новото, докато да га закарам отгоре на върха и водата дойде след мене. Е, ние се слагам от моста, докато се гърната на вана. От моста, докато да изкараме хората и през цялото време всеки не са базика. С Божо, към ти мене ма зараза в потопа и тръгна след сметиста. Обичайте, че със сметиста заедно бяха. Зараза, мене остая и тръгна със сметиста. Елена ни разказваше как се смечила до покрива. Да, бе. Викам, ако нещо сега, ако ме накарат, няма да мога да се качам. Ма как ще се качаш? Подигнаха ме и се качих. Това е. 2 часа и половина там. Като че ли и мраз нямаше. Нищо няма. Нищо нямаше като че ли. Изтърпи ме. Това е. Ясна възраст. Ти е вече млади. И уж кураж давам де. Вертолетите над нас летят. Никой не може да нас спаси. Сами се спасим. Като се отегли водата и полека-лека, пак през една стълба, надолу. И така се спасим. И най-интересно, че бяхме мокри, кални, по цял ден, смехци. Ма нямаше сухо по нас някъде, по цял ден, в калища до кръста, влачиш мокър и вечер отиваш, банята на долния етаж, къпиш се без врата, без нищо и се качваш горе да такъваш. Никой не се разболя. Да. А пър тази година всичките... То това си има обяснение. За него тук се чети спеше номер. Да. След небото си четвърт спето номер 5 дена изкарах. Просурна на съновите направо. Ти е гумен, ти потуша и вариш, наляга, се сурниш. И благодарение пак. И живи и здраве пак. Благодарение на тия фургони. Никой нямаше болно. На тия фургони. Да бе, на то това е. Значи благодарение на тия фургони. Много хора може да не бяха доволни, но ние бяхме доволни. Имаше покрив на това. А па я искаш да разкажа какво се случи една вечер в фургона. Отиваме си и се лягаме. Добре, ма почна да вали дъжд. И като почна да вали дъжд, почна да капе точно над главата ни. Въем сега какво да правим. И се обадам на кметиста и викам тази вечер, ял да спиш, ти във фургона привожи, я да водам у вас. Какво стана, Малин? Викам, какво стана? Стана, фургона тече над главата ни. Обърнах си така краката и двете легла и съединихме едно до друго. И уж я така ще спъна криво и аз по-гошо направо. И по много време, като съм лежала, но съм намаляла. Майко, като се събурих до колената във вода, мокри, той няма да се ода има ли пода. Такова му дете капал, в размене, аз съм спала, краката съм чисто мокри. Викам се, ерама, ти ще мафани и на баня трябва да направя. Ама ти как се спала? Не знам, Мле, някак се въртях, е така, гошо и така лежи. И е така, легнах. И турех тия крака и така настука уж. Ма като съм се въртяла пълно време, вече съм измаляла и съм се опенала като човек да спама, той мокро. Къщата бързо ли се оправи? Къщата бързо стана. Много къщата бързо. За един месец стана. За три. За три месеца я строяха за време. Направо с хронометър. Е такова нещо, историята ни помня. Говоря за тази къща на Ния. Моля, че се строяха еденонощно. Това няма човек, който да го отрече в това сега. Челички бяха тия работници. Не, значи, уникални, просто... уникални хора. Думи нямам уникални... за тия работници, думи нямам това, къде бяха тия хора. И с много доброта. Къде бяха златни хора, злати в това. 40 градуса температура. Викали на снаха ми, викали Булка, да знаеш, най-лошото е зад гърба ви, ама с такава любов. Слагаме тия тухли, че докато сте живи, ще има берекет в този дом. Така се казвате на снаха ми и наистина. И наистина усеща се тая енергия. И откакто те са в къщата, ей къде е вилата, спокойно можем да седим. Ние тук се заседяваме непрекъснато. Усещаме тая енергия, наистина. Вие не стоите. Значи тия хора обядваха тук при мене и един ден викам, бе хора, то Петко
беше на пет парчета този паметник. Към този Петко умаля да лежа, дайте да отдигнем към сега да гада тук да сте. Сега да снимате и него, защото и през свободното време, когато почиваха с багера, с куки, с въжета, и го дигнахме този Петко и го възстановихме. Даже носа му и ревера му е вчупен. Едно от момче е нещо, где да знам... Възстановиха му носа и ревера. И носа му турехме, и ревер му турехме, и китки му турехме отпред. И Петко съм възстанови. И искам да кажа, че главата му беше в училището, хакната в една работилница. И Гошо ходи с тях, на ръка га изкараха тяните момчета и Гошо. Сега, ако в понеделник искаш да благодариш на някой, спомени тях. Защото наистина този паметник е вече в целия страна. Хайде, Кмети, да правим на шофьора му вика. Щото виж, нека ще дохне на Кмети, то паметник покажа. Кмети, дай то паметник. Вика, стига, веки има сандърди с то паметник. Няма, то паметник искам Кмети да отигнем. Петко умаля да лежи. Кой имате на Славейко? Не, с майтапа си. На шофьора, да. Не на Кмета. Кмета викат на шофьора на Балканстрой. На Балканстрой му викат кмета, шофьора. На Балканстрой му викат кмета, а кмети, тоя паметник трябва да отидаме Петко умаля. Кмети, давай тоя паметник, Петко умаля. Одеве Йоско, като ми каза, че там няма да цитирам имена, две от новите къщи не са искали да дадат за курбан, просто. Е така, сам седя и викам Йоско, сериозно говориш, както съвсем сериозно. И то хора, които, особено едната жена, е считам за интелигентни и много свясни. Не знам какъв гнев трябва да имаш в душата си, защо, какво на тебе ли са, на който искаш се сърди? Кой иска се сърди на Златка, на Лисков, на Примера? Това е курбан за благодарност пред Бога, че ти си оцелял или пък, че например, това, че се е дало е даром. И да кажеш, махайте се от тук, никакви пари няма да ви дам за курбан. Не знам какъв човек трябва да става да го изречеш. Ама сега трябва тя да изречеш. Това си абсолютен безвредник. И аз се смятам, че тия хора се навличат огромен грях. Това е една тежка карма. Как можеш такова нищо да кажеш? При положение, че ти направиха дом, на който ти 10 живота да имаш, няма да си направиш това дом. Да, вярно е. Такава къща никой път не можехме да построим. Абсолютно тогава не можеш. Тогава сега да построя тая къща. Какъв поминък имат тук хората? Безработицата е огромна. Робят в земята. Колко изкарват на сезон? Не можеш да си позволиш такова нещо и да кажеш, не, няма да дам 10 лева, защото еди какво си там. Като че пример, са 100 лева. 10 лева ще. Акъла ми не го побира. Не знам какъв човек трябва да си. И даже той деда ми вика, не стигат парите, чужен се, какво да правим, така, така. Не. Коментирахме, нали? Нагласихме ги парите. Когато ми стигаха, дадахме. Те хора нямаха възможност или... Не, напротив. Тези хора имат възможност. Когато плачаха за помощите, бяха много наводнени. А пък сега, когато трябва да дадат, били само напекани. Знаеш ли какво предложение дадах? То разбираш, нали, кръга на шагата с кавички. Одеве викам на Женя. Женка, дай леле тук да наберем на компютъра и да напишем едно съобщение, фалшиво, и да го разлепим тук на кооперацията, на прощанството, че в понеделник има остатъчна сума, която ще раздадем. На всяко семейство, примерно по 30 или 50 лева, там ще измислим. Викам, че има журналисти, ама не е честно това. Да видиш колко много хора ще дойдат да се наредят или ще вземат да питат, не кога ще е водосвета за здраве, а ще питат къде са парите. Да. Са на кмета на Жълтуша, на това село, дето Торналото беше. Да. Той беше дошъл тук, картофи беше донесъл, ги раздаваше директно, той си ги раздаваше от камиона. Това беше още февруари месец, нали? И после поговорихме малко с него, малко, защото тогава беше непрекъснато чичане, нали, колкото можах там 50 минути да му обърна внимание на човека. И той каза така, значи когато станаха бедствия в нашето село, толкова се обединиха хората. Ма днеска ще правим на Иван къщата, всички там. Два-три дена докато се направи. Ние всичките отиват, включително и Иван, в метър примерно, нали?
Е, така са опрели хората. Нещо. Това едно време е било така. Така, но ние сега заповядаха на толкова на това. Това стана преди колко години? Преди 10 години? Колко стана? Не е много назад. Дядо ми е разказвал, че едно време е така, като са състояли къщите. Тук, да, едно време се събират хората, бригада и се помагат взаимно. Пък точно 2 дни след наводнението, точно когато казаха, че са къса Еленския язовир, редка, който е то край на селото да минава, да се прибират хората, идва водата от Еленския, нали така се беше чуло? Изпущаха го, де да знам кой, и дойде Красома, видя и ми вика, ето къде стоиш, няма да мърдаш, Красо старшината. Викам, кой стана, вика, стой. И дойде една жена от Севлиево, която и тя толкова бързаше, я бях толкова паникьосана, че ни телефон можах да взема, ни нищо. И тази жена и се трябва е да сънув... удариш в понеделник на всички знайни и незнайни. И тази жена е сънувала наводнението. И е сънувала Елена. Не знам какво е сънувала, как не го е сънувала. Да. И дойде и манайди. Вика, аз те сънувах, а жената е сляпа. И вика, в наводнението ми каза една жена, колко парички имам събрани, да ги донесам помощ. Вика, цял лято ги събирах, тя явно е получавала малка пенсия и е събрала 50 лева. Много благодаря на тази жена, тогава благодарих ли, не благодарих ли, нищо, нямам никакъв спомен, едно, един орган ме донесе. Жената вика, не мога да те видя, сляпа съм, ма дай поне да те прегърна. Това от Севлиево, викам, ма жена, ма ви сте дали повече пари за бензин, отколкото, нали, що не им ги изправят по почтата, ние вика, аз трябваше лично да дойда да ги донесам. И колета, откъде да знае жената, нали, че тя е написала село Бисер, там област Хасковска. Жената за жълтото яки. За Елена Вутова, в скоби. Жената с жълтото яке, побити ви. Така беше озаглавено. И като ми се обади Виолета в Хасково, вика Елена, има вика огромен колет, вика, обаче вика, предупреждавам те, вика мъжите да дойде с двама мъже, защото не се повдига. И е огромен. Той е колкото е този прозорец. Огромен кашон. И вика, това какво може да има вътре? Хладилник. Нещо такова, какво ли ми ме напризвам? Е, това нещо, да се чуди човек, каквото ти трябва от първа необходимост, всичко имаше вътре. На катове. И най-отдолу, значи, отваряме. Янчо дойде, взе го от тя майки, не тогава бяха в майка. Специално тя беше при мен в Хасково тогава. И почваш. Най-отгоре, 2 отдела. Под отделата, 2 възглавници. Под възглавниците нови. 2 спални комплекта. Под тях нощница за лятото и зимна пижама. По-надолу отиваме. Пуловери, жилетки, шлифер, чаши. После посудата. Бельо, гащи, чорапи, чорапогашник, камезолка. После отиваме вече съдовете. Тенджера, чаши, подноси. То как няма да тежи? То вътре е една къща. Ракия домашна, кашкавал, леща. Всичко, което е трябвало. Домашно вино, домашна ракия. И най-отдолу, не стига, че толкова много неща, не това, че мяташ и ние всички ревем. Това го вадим и плачем, ама такъв драматизъм имаше в този момент. И най-отдолу, едно писъмце. Писмото е пократително, между другото. Това ще се го паза, докато съм жива. И не стига, че всичко това, което са го сложили. И вътре, ДАВ, шампуан, дезодорант, и за банята помислено, бе, хавлиени кърпи. Абе, всичко какво ти е нужно. И 20 лева вътре в това писмо. И вече, нали, четем там писмото и пише, че тези 20 лева тя ги изпраща да си купим някакво месо, да си сготвим и когато се съберем на трапезата да има ракия, да има вино, тях, кашкавал имаше,
кашкавала, просто е сметнала, че това месо ще се развали, нали? Нека да си го купим. И тогава да наздраве да кажем, първо да благодарим, изключително вярваш човек, това само силно вярваш човек може да го направи, да благодарим на Бог, че сме живи, да си кажем на здраве цялото семейство и накрая казва, кажете на здраве и за моето семейство. Как се казваше тази жена? Аз сега толкова се вълнувам, че чак си към забравяйна вече. Лолита. Лолита от град Добрич. И от тук до стадиона, така ли? Не, не, да беше там на другата улица, ете водата там, дете най-силно. От там го подхвана там, и до... Да, къде, къде се пада стадиона? Е, там при уния дървета. Не, не, стадиона е там, от другия край. Ага. Е, тази къща новата, където се вижда там накрая. А от тия? След тази къща започва стадиона. Айде да скажем тук на дигата, да ни покажете какви се стадиона. Среща, където черницата, имаше една много голяма постройка, беше плевня такова. И най-напред тя падна първа, на два етажа беше висока голяма. Ма къде, на самата дига ли? След черницата, където и там черницата среща. Да. След черницата започваше, до те порти беше там дълго, на два етажа. И водата като дадах, ние отгоре, защото гледахме от тук, най-напред падна първи той. Само се дигна им голям прах нагоре, да, се дигна праха, няма къща. И след не падна от там, там и започнаха вече да падат наред къщите тук, да ги събара. Тие белите? Тие белите сега, всичките са сега стоили. Преди тях е имало... Преди тях бяха кирпичови къщи, кирпичи замазани, бяха наистина, да ги гледаш хубави къщи бяха, ама е както тая сега, ама тя е от камък. Строена до на високо и затова не може да е такова. Но най-силната вода беше не тази улица тук. Тук от реката излазаше водата и не беше силна. А водата е там, е от тая къща. Тръгва, е там има друга улица, след тези къщи. И по тази улица беше най-силната вода. Там беше, защото направо тук вече прави малко завой, завива. А тук моста имаше натрупани толкова много дървета, че изобщо не можеше да минава вода. Дървета и треви, да. Храсти и моста беше затлачен цял. И това беше тук издълбан, нямаше го. Водата беше взела и това тук, после го насипава с камъни с работа и от другата страна също. Беше земено и водата вървеше, знаеш ли, тук е открит. Да, имаше една дупка на плотното, аз си спомням, че като минавам през стая... Да не може, това беше, това го насипава, ете, той се лечат камъните и го насипваха тук всичко. И от другата страна е също. В двете страни той беше затлачен. Мост след нарязаха дървата, то го изчистиха, за да може да тръгне водата през такова. Значи там всичката вода вървеше оттатък директно направо, излазе по една улица и така минаваше нататък. И затова пораженията са големи. Тук има само една къща изпадна тук, а другите къщи нямаха паднало, че е само напукано има. А пък от то край, тук има съборено около 40 и колко къщи са? Общо 56 казах на кицата. Да, 56 са съседно. Квартал не пристига. Къщата ни няма нищо.
Ами мисля, тя къщата е малко, бе, те вече го поправиха малко. Тя е поправена малко. Тага, сега, идва. Тук прави коли, не мога така, тя кофика на помощ, така ги си я поправили. А добита се, добита сте отидаха, магаре, аз има магаре, питки там, всичко отиде, пилета, всичко ми отиде. Абе, аз магарето го пусна след мене да върви и му отворя вратите, но той мисля, че чупил да го храни. 6 януари всички, само това приказва. Остана вътре в лятата ми купи. Аз съм от Карман, моята къща беше и там оттатък. Аз дърка, че се спасам. Она не е съборената, но тя не е на мене вече. Тя в Армани живе, имам си къща. Та мисълта ми е голяма трагедия. А моята сестра беше 2 часа във вода, еде тук. Еде тук. Благодарение, че се качава на един такъв, на едно легло. И тюхлека от другото се дигнало и се фанала е така. И се подпирала. Още трябваше малко и да се удари. Не можем да га стоплим после, Фармани. Там болниците веднага, всичко. 24 часа разтривки, работи, той и това. Тя по телевизията га дава много не е. Ама, оживя, де. Оживя, късме. А тя в коя къща е била? А? В коя къща е била? Ами, ето като тръгнете, от моста така е, че... Ай така, в ляво, пресечката, първата, втората, третата къща. Предпоследната в дясно. То тук е било най-дълбоката вода. Еми, тук е майката, тук е силата. Милата година, по-милата е, тук правим една стена, с зете. Помага и аз тук, с колони на 2 метра, дали, с да. Направя като трябва, отдолу водата. И я събаря. Но там, като ги събори, тук, от тях, ето тук. Ето тук. Тук имаше големи плевни, има ето нашите. Всичко ви хили.